Търново. Сега тук е господин Иво Прокофиев, председател на Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България. Здравейте, добре дошъл. Здравейте. Мисля, че 2 седмици насам подписвате, макар и не толкова много на брой, един документ, наречен Пакт за стабилност с някои от политическите сили. Направихте това с ГЕРБ, с Синята коалиция. Какъв е смисълът от подобен документ? Новината от днес е, че към пакта се присъедини и НДСВ. И НДСВ? Смисъл от подобен документ е да бъдат постигнати предварително гаранции, че независимо от изборния резултат и какво точно правителство ще бъде съставено в България, няма да бъдат най-общо казано правени глупости в сферата на икономиката. Ще бъде продължена политиката на макроикономическа стабилност, на бюджетна дисциплина, на ограничаване на разходите и на запазване на валутния борд. Случайно ли съвпадението на името след войната в бивша Югославия? Имаше една инициатива, която се наричаше точно Пакт за стабилност за Югоизточна Европа. Това е случайно, но може да се каже, че има някакви общи неща между ситуацията в България и тази в Югославия, защото наистина икономическото положение в страната се влошава прогресивно. А за съжаление предизборната кампания, която основните политически сили водят, не дава достатъчно ясни отговори как всъщност България помага на икономиката си да преживее по-леко кризата. Използвахте дума, която политици и бизнесмени от вашето равнище рядко използват, да не правят глупости, но пък е много разбираема за нашите зрители. Какво имате предвид? Какви глупости да не се правят? Значи в момента има големи изкушения. Най-голямата глупост би била да излъчим грешни сигнали, като възможно най-лоша би било да поставим под въпрос устойчивостта на валутния борд. Всички трябва да сме наясно, че това е клона, на който благосъстоянието на цялото общество, на фирми, на домакинства, на обикновени граждани стои в момента. И трябва да пазим борда и свързаната с него макроикономическа политика до влизането в еврозоната по ясен начин и с сегашния валутен курс. Свещена крава. Борда е свещена крава. Не само самия борд. Самия борд няма как да бъде пазен сам по себе си. Той трябва да бъде подкрепен от цялата икономическа политика на правителството. На този фон какво се случва? На 26 юни, това е в края на миналата седмица, вестник Шуменска заря отпечатва ето това интервю на господин Димитър Дъбов, който е водач на листата на Коалиция за България там. Заглавието е: БСП единствена гарантира актуализация на пенсии и заплати, затова е против валутния борд. По-надолу господин Дъбов е цитиран да казва на въпрос кое е най-опасното в тяхната икономическа програма, става дума за ГЕРБ. Това, че искат да въведат валутен борд, вече го изпитахме на гърба си. Сега сме с предпазно споразумение, слаби ограничения за разходите на държавата. При валутен борд БНБ ще спре да работи и ще поеме директно управление на финансовите процеси. Това означава да се ограничат парите за пенсии и заплати. В Румъния, както знаете, те се намалиха с 5%. Разбира се, след подобно изявление няма как да не провокира интерес на журналистите. Днес разговаря с господин Димитър Дъбов, който твърди, че е цитиран неправилно, изпратива опровержение и потвърждава, че и той, и БСП са за запазване на валутния борд. Но като цяло се получава един сюжет, който как влияе на ситуацията. Това, което се получава е, че особено в разгара на политическата кампания, вече по-малко от седмица преди изборите, партиите трябва да са много внимателни в това какво говорят, къде говорят и как говорят във връзка с борда и с финансовата стабилност, защото в България няма голямо доверие. И за да може да си го върнем, трябва да България няма голямо доверие, имате предвид отвън? Няма голямо доверие от международната финансова общност и от нашите политически партньори. Изобщо в страната няма голямо доверие в нейния капацитет. Той вътре няма доверие? Вътре е по-смесено, защото най-важният измерител за доверието всъщност ще бъдат изборните резултати и ще се види много ясно кой какво доверие има в проценти и в депутатски места. Но това, което е по-важно, че при сегашната криза ние нямаме финансовия ресурс да се оправим сами. Единственият начин да излезем с възможно най-малко загуби от кризата, аз вече започвам да се съмнявам дали това е изобщо вече възможно, защото много време мина и почти нищо не беше направено за смягчаване на ударите на кризата върху реалната икономика, особено малките и средни фирми, които страдат жестоко в момента. Единственият начин да се измъкнем с възможно най-малки поражения е да мобилизираме външна финансова подкрепа. Трябва да е много ясно, че на България трябват пари, за да смекчи изтеглянето на частния капитал в страната
и тези пари могат да дойдат от няколко източника. Всичките са официални по характера си, не частни пари, основно от Европейския съюз, през размразяване на европейските фондове и от различните официални кредитори, главно Международния валутен фонд, групата на Световната банка, ЕБВР, Европейска инвестиционна банка. Но това, което първо споменахте, европейски фондове, това е нещо, което дори и да успее да направи следващото правителство, няма да стане толкова бързо. И това всички го знаят. Ами даже по-важно, аз затова казах, че доверието е най-важно. По-важно от самите пари да дойдат е да има промяна в отношението към България. Защото тогава ще имаме шансове да запазим и частично притока на частни инвестиции към страната, на частни капитали. Това, което присъства като точка в пакта за стабилност е започване на разговори за подписване на споразумение с Международния валутен фонд, нещо по което има твърде различни позиции. Управляващите са против, опозицията дори не цялата опозиция е за. Примерно ГЕРБ се изказват за, Синята коалиция са... Значи има много нюанси. НДСВ е категорично за и то много отдавна е за. Това трябва да им бъде даден според мен кредит за тая позиция, защото е много дълновидна. От друга страна, наистина има резерви в Синята коалиция. Аз лично съм много подозрителен вече, на фона на това, което виждам да става в икономиката, към всеки, който е против започване на разговори за споразумение с Международния валутен фонд. Защото, освен всичките други неща, това, което фонда дава, той дава гаранцията за пред външния свят, че в страната всичко е наред, че финансите са стабилни и че инвеститорите могат да инвестират. Но пък тук си спомня на вашето място няколко пъти господин Румен Овчаров, шеф на бюджетна комисия, представител на БСП, казва точно обратното. Има ли споразумение с МВФ? Това е червена лампичка за инвеститорите по целия свят, че в тази държава има проблеми. Аз това го казвам от позицията на човек, който горе-долу всяка седмица срещам поне с 3 различни чуждестранни инвеститори или кредитора на България или на българската икономика. Така че знам много добре тях какво ги притеснява и напълно отговорно мога да кажа, че Румен Овчаров не е прав в това си твърдение. Това беше вярно, може би, в края на лятото на миналата година, когато да подпише с Международния валутен фонд беше стигма и беше знак за някакви проблеми. Тогава, когато Унгария започна да изпитва затруднения с финансовата си стабилност, имаше нужда от финансиране. След това обаче, особено след втората среща от двете срещи на Г20, фонда и Световната банка получиха нов мандат и той е точно да се опитат да компенсират възможно най-голям брой държави от отлива на частно финансиране. И само един пример ще дам. Единствената държава, която 2009 година се очаква да бъде с икономически растеж, без рецесия, в рамките на Европейския съюз, Полша първа подписа новото споразумение, което фонда предлага на такива държави без проблеми с макроекономическата си стабилност, Flexible Credit Line. Поляците бяха първите, които веднага подписаха и нищо лошо на тяхния имидж не виждам да е станало, напротив. Тоест, говорите за споразумение, което не включва непременно превод на пари сега и веднага. Това е споразумение само в случай, че имаме нужда без предварителни условия. Това е най-доброто, което можем да имаме. За съжаление, заради умуването и заради неразбирането на нашите политици, ние изтървахме момента да го получим, както се казва, по право. Така че е възможно в момента да отидем на някакъв вид по-тежко споразумение, което е предпазно, с повече изисквания. Има публикации в авторитетни западноевропейски издания последните дни, цитират икономисти и изследователи от университети, които на няколко места срещам заглавието България ще бъде следващата, която ще поиска пари. Няма... Значи аз се съмнявам, че нас в момента пари не ни трябват, ако си реструктурираме бюджетните разходи. Единственият проблем е, че в момента заради изборите бюджетът харчи повече, отколкото събира. Ясно е, че това не е устойчиво. Има възможност още в рамките на тази година този процес да бъде коригиран и да приключим горе-долу на балансиран бюджет. Така че ако не допрем до там да харчим повече от фискалния резерв, България няма да има нужда от ефективно финансиране. Но при всички положения тя има нужда от споразумение, точно за да възстановим доверието на финансовата общност в страната и за да се пресекат тия спекулации.